Ако ми позволите да обобщя, днескашната задача е да се събере дървен материал, за да може дърво, пластиката, хората, които занимават с дървопластика, т.е. артистите, да превърнат в едно просто дърво в едно такова абстрактно творение, което да позиционираме в самия парк. Това е мишана и аз съм един обикновен дърво събирач с червените ръкавици. Така че почваме сега да сканираме красивата белечка, есенната белечка за дърво. Като например ето това дърво. Сега ще го взема и ще го повлякам към сборния пункт. На какво се натъкнахме в парк Белечка? На това съоръжение, бих казал, доста недобре направено. Но доколкото разбирам, има някакви опити да се направи къща на дърво. Но се нарушава целостта на дървото, използва се фолио, пяна, доста несполучлив опит. Така че който го е направил, може да се свърже с нас. Се запознахме с момчетата, главните деятели на тази дървена къща, което в последствие разбираме, че е база за скачачите, за хиксарите, за маунтейнбайкерите. Така че сега в момента успяхме да ги оговорим да направят цялата къща от естествени екоматериали, като започнахме да им показваме по какъв начин могат да привързват и да използват естествени паднали дървета за направата на стени и за направата на таван. В момента акцията е да изчистим всички материали, които не могат да се разградят по естествен начин в природата, като шишета, пяни, фолия и други неща. Така че мисията на този етап е успешна. Давай! Мамо! Това е вече стената, екостената, която са направили. Напълно сами с минимална помощ. Вече имат екосъобразна база и се събират бокуците и материалите. И даже си правят и рампа с консултации и съвети. Пак екосъобразна рампа. Така че много е странно как повечето пъти истинския живот е пълен с сайт квести. Отиваш да помогнеш да правите дървени скулптури и изведнъж се оказва, че има група младежи, които си правят дървена къща. Почваш на тях да им помагаш и докато свършиш този сайт квест, осъзнаеш, че трябва да миниш и мейн квеста. Сега ще дам и на тебе.